И така, ще коментираме думите и на Борисов с моите следващи гости. Първо да ви представя Тошко Йорданов от Има такъв народ. Трябва да е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Йорданов. Здравейте. Благодаря ви за търпението, за да изчакате и да започнем нашия разговор. Ще ви помоля първо за мнение по отношение на решението на Върховния административен съд. Без да ви вкарам в юридическия разговор, но ще ви цитирам Джевдет Чакъров, който твърди, че се извършила кражба на над 30 годишна партия. А пък това се е случило с помощта на вас като инструмент на, цитирам, превзетата държава. Еми, вижте, решението на вас при всички случаи засилва усещането в българите, че има политическа намеса в съдебната власт. Сега не мога да влизам в подробности, но това е общо усещане, което се затвърждава с подобни решения. Това е. Вижте, вие самите журналистите, нали, да не се цепя и аз това, но ние говорим някакси доста спокойно за това, че ели, коя си партия имала влияние в вас, друга имала влияние в долните инстанции. И какво е това нещо, господин имали влияние? Ами, апатия това ли е? Състояние. Прак на търпимост ли имаме? Какво е това? Ако говорим наистина толкова спокойно. Ами ние реално говорим толкова спокойно за това. Тоест приемаме го за нещо нормално, някаква политическа партия да има влияние в прокуратурата или в някои от инстанциите на съдебната власт. Това, че хората не излизат по улицата, не е, как да кажа, проблема. Проблема е, че според мен една голяма част от проблема е, че журналистическата гилдия говори за това спокойно. Защото общественото мнение в някаква степен се формира от поведението на журналистите. Ако журналистите са четвърта власт и осъзнават, че четвърта власт, би трябвало да направят това голям проблем и да притискат хората, за които се говори, че имат влияние там. Сега, това не е процес, който е започнал или е станал за последните 6 месеца. И не е процес, който може да бъде изчистен за 6 месеца. Трябва да сме наясно с това. Мисля, че всеки, който тръгне да променя по някакъв начин и да, как да кажа, да освобождава съдебната система от политическо влияние, ще срещне обществена подкрепа от хората, въпреки че те не са по улицата. Господин Йорданов, аз да ви кажа честно, последните дни много активно коментирам въпроса, свързан с тази нова процедура за избор на нов главен прокурор, която да се стартира от Висшия съдебен съвет. Част от членовете на този съвет са с изтекал мандат. И много пъти задавам въпроса, защо депутатите не се съберат, необходими са 48 подписа, за да се сезира Конституционния съд и да се стопира тази процедура, щом толкова много съмнения са надвиснали на тази процедура. ППДБ, Надежда Йорданова, очаквам да й задам същия въпрос, защото тя говореше за нелегитимност на този Висш съдебен съвет, за да прави такъв избор. Каква е позицията на Има такъв народ? В такава инициатива бихте ли участвали? Според мен също фокусирате върху някакво последствие. Ето самата вие. Хубаво е, като говорите след малко с Надежда Йорданова, да й зададете въпроса същия той нелегитимен Висш съдебен съвет. С изтекли мандати, свали Гешев. Обаче закон... кога? Нека да си припомним кога, защото имаше две искания за предсрочно освобождаване. Свали го, когато политическите формации също заявиха оттегляне точно на доверие. Точно така. Ето, пак говорим за политическо влияние. Опитвам се друго да ви попитам. Същия той е нелегитимен съдебен съвет, ако е нелегитимен и е свалил Гешев, по същата логика би трябвало Иван Гешев да се върне обратно. Законът е такъв. А законът е такъв, защото е направен такъв. Законът и остана такъв, благодарение на некадърните промени, които направиха Продължаваме промяната и същата госпожа Надежда Йорданова. И това падна в Конституционния съд. И да, неморално е, съгласен съм, но е законно. И законно да остане е. Законно това е вината. Факт, между другото. Еми факт е, не, ако ще спазваме закона, добър, лош, спазваме закона. Ако законът е лош, трябва да го променим. Те го промениха толкова некадърно, че законът остана същия. И сега ходят и пищат. А само да ви кажа, да, окей, ще го направим. Примерно може да се направи, но то също кака би трябвало да падне в Конституционния съд. Защото е противоконституционно. Да, но това. Докато се произнесе Конституционния съд, ще има един буферен период, в който тази процедура ще бъде стопирана. В съгласна този момент съм, нали, може да има нов парламент, да който да инициира да си излучи квота парламентарна. Въпрос е, ние говорим за фактите в момента, за последствията от променени закони, конституционни поправки и така нататък. Как излизаме от тази ситуация, не е ли? Ама време да говорим не... за това. Хората, които ни вкараха в това, са тези, които в момента пишат, че нещата са лоши. Разбирате ли го това? Разбирате ли цялата абсурдност на ситуацията? Хората, които позволиха това да се случи, които направиха некадърни конституционни поправки, които реално бетонираха сегашния Висш съдебен съвет. Какъв бетонираха е изхода за вас? Следващия главен прокурор. Разбирам и в момента ви тезата. Парламентът трябва да приеме
практически незаконни мерки, защото даден закон не му харесва. То това е, за което говорим. Трябва да речем съзнателно да минем на червено на светофар, защото нещо не ни харесва. А че ситуацията е такава, същите тези, които пищат, те оставиха такава. Те я бетонираха. Мен това ме бесява. Питам ви обаче, какъв е изхода? Новите избори ще дадат ли изход от тази ситуация? Изобщо, как виждате вие да излезем от този омагьосан кръг? Надявам се новите избори съжалявам да дадат за изход от ситуацията. Не, то клише ще отстана вече, как да кажа, ежедневие. Трябва хората, според мен, ключа не е в политиците, ключа е в избирателите. Наистина е така. Избирателите, ако си дадат сметка защо положението е такова и кой ги е лъгал, могат да променят ситуацията. То е много простичко. Когато има проблем и някакво правителство не го решава, да речем както беше с пожарите. Оставиха хората там да без защита, после им фърлиха по два изгорели вагона да живеят вътре. Това е много просто човек да тръгне по веригата и когато имате някакво правителство, виждате кои са го излъчили, кои са застанали зад него и просто на следващите избори не им давате доверие. Господин Ако гласувате за едни и същи, ще получаваме също. Разбрах ви. Моля ви за кратък отговор, тъй като времето ни приключи. Коментирайте много набързо идеята за непартиен премиер, това, което лансират от ППДБ. Борисов ги разкритикува, но питам за вашата позиция. И дали се усещате наистина... Хайде да не използвам усещате, защото ще кажете, че не чувствате и тук не си говорим за чувства и усещания, а по-скоро дали се виждате някъде там в бъдещето като естествени, цитирам, партньори на ГЕРБ, защото казахте, че няма да коментирате коалиционни партньори бъдещи преди резултатите, но ще се видите ли като естествени партньори и възможен ли е непартиен премиер? Ами айде аз да ви задам един въпрос. Ама да дейте на мен, аз ви седмици... питам. Не, напротив, аз ще ви задам риторичен въпрос, който ще ви отговоря на въпрос. Кажете. Спомнете си какво говориха ППДП преди месец, когато ние предлагахме правителството да се образува на базата на приоритети и програма и съответно тези, които го изпълняват, да бъдат експерти, а не партийни лица. Какво говориха тогава? Че това било скриване от отговорност. Същите тези в момента говорят, че трябва премиера да бъде отдалечен от партиите. Това, разбрах, което ние казахме тогава. Нали ме разбрахте? Ето това лицемерие ме изважда от равновесие. Дайте сега накратко и за естествените партньори. Журналистите, помнете малко какво е казано и кой го е казал. А за естествените партньори ще ви кажа това, което вчера обявихме безкрайно ясно. Минават изборите. Ако тогава има партии, които, не говоря за ГЕРБ, говоря в парламента, ако има партии, които изработят програма с конкретни цели, с конкретни срокове, практична програма и застанат зад нейното изпълнение, да, тогава би могло да има кабинет. Благодаря ви, всичко господин друго Йорданов. Се приказки предварително. Благодаря ви. Аз тук помнете, мога да ви репликирам, но нямаме време да влезем в тази дискусия, няма, че избирателите да имат нужда от предвидимост и го говорихме и вчера това нещо. Кое но ще изчакаме изборите това, и ще видим. Казах. Ние благодаря в третия ви мандат го показахме директно какво означава предвидимост. Това благодаря също ви да не го помните. Благодаря. Не дайте само критики към нас, журналистите, да отправяте, защото наистина задаваме въпросите наистина и помним много добре какво се е случило. Като задавате въпроси, задавайте конкретните въпроси, кой какво е казал, какво е предложил, защото не задавате въпроси на неща, на които сме дали отговор още с третия мандат. Те толкова много са динамични всички събития на политическия терен. Искам да ви кажа, че това, какво сте казали на третия мандат, не означава, че днес мислите процесът, същото. Така че аз съм длъжен да ви публичен попитам. Да. Ние никога не сме се променяли мнението да ви напомня. Просто си водете записки. Благодаря за съвета. Благодаря аз. Приемам го като професионален съвет, но... Като да, колега, разбира имам, имам какво да ви отговоря, но нямаме време. Благодаря ви. Успешен работен ден, господин Йорданов. Благодаря. А сега...